В съвременната физиотерапия текер-терапията станала все по-популярна поради нейната ефикасност в третманът на мускулно-скелетни нарушения. Текер-терапията е акроним за Transfer of Energy Capacitive and Resistive. Това е неинвазивна терапевтска метода, която користи радиофреквентна енергия за стимулиране на ткивата. Преко капацитивни и резистивни електроди, енергията се пренесва в дълбочина, що резултира с узголемена микроциркулация, подобрена оксигенация и забързана регенерация на ткивата. Топлината се задържа в тялото и до 8 часа по завършването на процедурата. Оваа терапия е особено ефикасна при третман на намалување на отоци, мускулни повреди и напрегания, повреди на лигаменти и тетиви, артритис, болки во грбот и вратот, постоперативна рехабилитација. Нашите клиенти често изразуваат задоволство од терапијата. Тие забележуваат намалување на болката, подобрена подвижност и подобро враќање во секојдневните активности. Допълнително, приятното чувство за време на терапията предонесва за позитивно изкуство. Нашата организация инвестира в квалитетна обука и да се следват най-добрите практики, за да се обезведат оптимални резултати на клиентите. Текер-терапията представя значаен напредък в физикалната терапия. Незината способност за бързо и ефикасно третиране на различни мускулни скелетни състояния я прави необходна алатка в съвременната рехабилитация.